Ти си 8-ма лекция от учителя, неделни беседи, 9-ти том, 7 декември 1924 година, София. Чете Надка Иванова. И отговори Симон Петър и рече: Ти си Христос, син на Бога живаго. Матей, 16 глава, 16 стих. Съзнателният живот се изразява в питания и отговори. Тия запитвания не се отнасят само до външни лица. Понякога ние питаме и себе си. Често чувам, как някой седи и се запитва. Сега какво мислиш да правиш? Като стане сутрин, домакинята се пита: какво трябва да сготвя днес? И като се запита, отговаря си: това ще сготвя, онова ще сготвя. Често един запитва, а друг отговаря. Сега апостол Петър се намира в положението на ученик. Той отговаря на учителя си, че мисли, че е Христос, син на Бога, жива го. Питам, след като ученикът отговори, какво е спечелил? Човек може да отговори правилно, а това е само начало на една работа, която трябва да се извърши. Учителят може да запита ученика как да стане известна работа или как да се разреши известна задача. Ученикът казва: задачата може да се разреши така и така, но след като е казал, тя още не е решена. Следователно, ученикът сам трябва да излезе и да започне разрешаването на задачата. Често, като ви срещнат на пътя, запитват ви: вие какво мислите за Христос? Такъв маниер имат всички евангелисти. Те ще ви запитат: ти какво мислиш за Христос? Как вярваш в Него? За какъв го мислиш? Ако се окаже, че мислиш според тяхното верою, считат те за правоверен и можеш да общуваш с тях. Това е начин, метод. В училищата всеки си има метод за преподаване. Какво означават думите Исус и Христос? Това са две названия, две имена. Някои казват: трябва да признаем, че Исус Христос е Син Божи. Много добре, съгласен съм с това, но има две положения в света, в практическия живот, които човек трябва да разреши. Аз слагам пред вас два самуна хляб, направени от най-хубавото пшенично брашно, и питам, какви са тези самуни? Някой отговаря: учителю, това са самуни хляб, направени от най-хубавото пшенично брашно. Казвам: право говори. Питам по-нататък, след като позна, че тези самуни са от най-хубавото пшенично брашно, какво спечели? Ти отговори правилно, но самуните седят при мен. Добре, тези самуни са на трапезата и ще ги опиташ, за да видиш, дали отговорът ти е прав или не е. Той сам трябва да опита, дали твърдението, което дал, е право или не. Въпросът има и друга страна. Не е достатъчно човек само да познае, че Исус Христос е Син Божи, но и да опита това.
под думите «Син Божий», ние превеждаме думите «любов» и «живот». По начина, по който се употребяват, това още не са самите думи. Как трябва да възприемем любовта? Чрез волята. Мнозина искат да възприемат любовта само чрез ума. Не, чрез ума не може да се възприеме. Тя е само слуга. И затова, когато иде в света, трябва да се възприема чрез волята. Следователно, всички, които имат любов, са все волеви натури. Когато човек има известно желание, той света ще преброди, но ще го постигне. Това няма защо да ви доказвам. Вие имате хиляди аргументи, хиляди доказателства в живота. В света има силни доказателства за това и сами можете да ги проследите. Ти си Христос, син на Бога живаго. Сега може да ви запитам, вие мислите ли, че Христос, който дойде преди 2000 години, действително беше син Божи? Може да ми дадете един положителен, а може да ми дадете и един отрицателен отговор. И единият, и другият остават без последствие, без резултат. Защо? Защото има много хора, които отричат, че Христос е син Божи, а живеят един добър живот, съобразно Христовото учение. Има много пък, които не отричат въпроса, положително твърдят, че Христос е син Божи, но не живеят съобразно Неговото учение. Силата не е в твърдението или отричането, а в самия живот. Сега в християнския свят поддържат, че ще се спасят само онези, които вярват в Христа, а външните, езичниците, няма да се спасят. Питам, на какво се обосновава това твърдение? Бил ли е някой съветник на Бога, та да знае, кой се спасява и кой не? Кой от тези богослови, философи, учени, проповедници е бил в това време, когато Бог е създавал света? Когато Бог е решил да направи човека, създал го е, но съветвал ли се е с някого? Може ли някой от светиите да каже, че е бил в това време при Бога? Всички ще кажат, предполагаме, но нищо не знаем. Турците казват, ола белир, възможно е. Знаете ли, колко са смешни тия заключения? Един от турските султани поискал да се явят най-умните хора при него и да му кажат нещо, което не може да бъде, т.е. нещо, което султанът не може да повярва, някоя лъжа. Той определил голямо възнаграждение на онзи, който му каже една отрицателна истина. И започват да се изреждат учени философи от разни краища. Идва един турски философ, който му казва: «Царю ефенди, майка ми насъди едно паче яйце, но като се търкулна то, от него излезе една камила». «Ола белир, възможно е», казва султанът, и този философ си заминава. Значи, султанът ни отрича тази истина. Идва друг философ и казва: «Баща ми изтръгна един косъм от брадата си, направи го мост, който постави на Дунав, и всички наши войници минаха по него».
Ола Белир, казва султанът. Трети, четвърти философ се изредили, кажат нещо на султана, той им каже Ола Белир и те си заминават. Най-после идват няколко хамали, носят един голям празен кюб, който може да събере 400-500 килограма злато и го слагат пред султана. Философът, който намислил да му каже една истина, каквато султанът искал, разказва. Царю ефенди, баща ти отвори война на московците и взе назаем от баща ми този кюб, пълен със злато. Сега идвам да си го взема. Не може да бъде, казва султанът. Защо казва, че не може да бъде? Защото ако каже Ола Белир, ще трябва да си плати дълга. И тъй, когато някой път ни поставят в едно противоречие, в което трябва да платим, ние казваме, това е лъжа, не може да бъде. А за всяко нещо, което ни ни засяга, за което нямаме отговорност, казваме Ола Белир, т.е. това може да бъде. Христос не е една отвлечена личност в света. Под думата личност ние не разбираме един обикновен човек, едно обикновено съзнание. Под думите Исус Христос разбираме едно велико, всеобемащо проявление на Божия дух, от който изтича любовта. От тази любов се ражда животът, който ние търсим. Христос не е верою, той е живот. Христос не е философска система, затова не може да се разбере с ума. Преди всичко, сърцето трябва да разбере Христа, а после умът. Вие може да направите едно малко възражение. Защо първо сърцето трябва да разбере Христос, а после умът? За мен това е много естествено. Сърцето в дадения случай е ученикът, който трябва да разбира, а не учителят. Умът е учителят, затова не той трябва да възприеме любовта, а сърцето. В него тя липсва. Следователно, тази велика сила, любовта, трябва да се възприеме чрез сърцето, за да укрепне то. Някои не могат да разбират това и питат, защо не можем да възприемем любовта чрез ума? Законът е такъв. Кой трябва да яде, ситият или гладният? Гладният. Кой трябва да пие вода? Жадният. Кой трябва да учи? Ученият или невежият? Невежият трябва да учи. В света има два вида хора. Едни, които се учат от другите, и втори, които се учат от себе си. Един велик дух от небето се учи сам. Нему Бог дава да управлява цяла слънчева система, и от резултатите на своята работа той прави изводи и сам се поправя. Докато този дух управлява слънчевата система, до тогава ще съществуват хората. До тогава ще се учат, ще се бият, ще разискват, има ли граждански права или не, дали трябва да съществува България или не, трябва ли да съществуват другите народи или не, и така нататък. Всички хора спорят, считат, че са много важни фактори. Действително, хората са важни фактори за света, но този дух,
който ръководи цялата слънчева система, се учи от тези толкова важни фактори, прави своите изводи и след като завърши целия процес на своето велико развитие, явява се пред Бога и, казано на ваш език, дава отчет за всичко, което е сторил. Еди къде си, моето знание проработи добре, еди къде си не проработи добре. Като дойде втори път, ще го поправя. Има хора, които дълго време трябва да убеждаваш, че са на кривата страна. Те казват: не, аз съм на правата страна. Сега всички съвременни хора са все на правата страна и пак има известни криви положения в живота. Апостол Петър, за когото се говори в стиха, е човек бърз по натура, сангвиник. В човека има една черта — иска с малко труд да придобие много нещо, и като придобие, той го държи за себе си. Консерваторе, казва: аз не обичам да вдигам много шум, да вдигам мотиката. Спечеленото трябва да се държи. Консервативните хора наричам хората на малкия труд, а либералите — хора на чрезмерния труд. Те много работят, но и много харчат, ядат, пият и казват: ще работим и ще си платим дълговете. И тъй, всяко твърдение в света трябва да се възприеме дълбоко в човешкото съзнание. Все трябва да имаме нещо в живота си, на което да се осланеме. Една преобладаваща идея в живота, която да подтиква. Тази преобладаваща идея ще бъде най-високият връх, от който ще измерваме всички други положения. Някой може да те пита: защо трябва да имаме една идея? Тя е една необходимост. Защо трябва да обичаме? Обичта е една необходимост. Защо трябва да живеем? Животът е една необходимост. Защо трябва да учим? Учението е една необходимост. Защо трябва да работим? Работата е една необходимост. А сега някой казва: аз не искам да живея, искам да се самоубия. Самоубийството не е една необходимост. Представете си, че живеете в свят, който е непоносим за вас, и искате да се хвърлите от една висока скала надолу, да се самоубиете, но висшите разумни същества изменят вашето твърдо вещество във въздухообразно и падате от скалата, като едно леко перце, не можете да се убиете. После искате да се хвърлите в някоя нагорещена пещ, там да изгорите. Но тия същества превръщат материята ви в огнеупорна и не можете да изгорите. Навсякъде търсите смъртта, но не можете да се самоубиете. Питам: защо не можете да се самоубиете? Не зависи от вас. Някой път е благословение човек да умре. Защо човек иска да умре? Всички, които искат да умрат, имат това желание, защото искат да ликвидират със старите си дългове. И действително, като умрат, те забравят дълговите си, но законът е такъв, че след като дойдат втори път на земята, пак ги хващат. А дали приемате прираждането или не? Това за природата нищо не значи.
някой откраднал от българската държава 10 милиона и избягал в странство. След 20 години отново се връща в България. Властта забравила ли е това? Не, ще го пипне веднага. Как? Изминали са вече 20 години. Тия години не обезличават ли 10-те милиона? Не обезличават. Ако властта не прощава, природата е още по-строга в своите изисквания. Сега да се върна към мисълта си. Вие се намирате на земята, искате лесно да решите своите задачи. Всеки иска да живее добре, но за да е така, трябва да има условия. Какви? Външни и вътрешни. Аз ще ви обясня, какви са външните условия. Хамбарът ти е пълен с жито. Това са външни условия. След като стомахът ти приеме житото, ще бъде ли в състояние да извади от него нежните сокове за работа? Това са вътрешните условия. Вие може да възприемете всичкото жито, а стомахът ви да не позволява да се приработи. А може и стомахът ви да работи, но да нямате жито. Ето защо казвам. За вашето развитие външните и вътрешните условия трябва да съществуват едновременно. Външните са от Бога, а вътрешните — от нас. Такъв е законът, и ако ние, съвременните хора, сме хилави, ако имаме такива изопачени възгледи за живота, ако нашето сърце е изопачено, това са вътрешни условия, за които ние сме причината. За това нещо няма две мнения и няма да го доказвам. Ако го доказвам, ще бъде губене на време. Вследствие на това идват и външните условия. Често някои казват: на мен хората не ми помагат. Защо не ти помагат? Защото в теб вътрешните условия са изопачени. Защо някой не помага на друг? Лежат двама души в болницата, болни от някоя тежка болест, и двамата не могат да мръднат от леглата си. Единият казва на другия: моля те, помогни ми да си обуя чорапа. Той не може да обуе своя чорап, а другарят му иска помощ от него. Смешно е това положение. Ами ти защо не си го обуеш сам? Не мога. Че и аз не мога. Така разговарят и двамата, но това е игра на думи. Болен на болен не може да помогне. Може да разговарят, може да се утешават, но физически не могат да си помогнат. Следователно, събират ли се двама болни, те не могат да си помогнат. Нашите възгледи за живота трябва да бъдат еднакви и в ума, и в сърцето ни. За сега ние не страдаме от умствени изопачавания. Умът не е виновен за нашите грешки. Сърцето е виновно. Наричат сърцето мекият принцип. Ако питате съвременните хора, всеки иска да живее ухолно, без труд, баща му да остави наследство от 5-10 милиона лева, да има на разположение автомобили, да има на готово ядене, пиене, а той да ходи като царски син. Всички желаят това, но възможно ли е? Не е възможно. Всички искат да бъдат милионери. Възможно ли е? Не е. При условията, в които живеем на земята, няма толкова злато, а и
ако всички станем толкова богати, кой ще ни слугува? И ако се намерите в положението на богатите, на силните хора в света, знаете ли какво ще бъде? Вие още не сте опитали положителната страна на богатството, на властта. Знаете ли, че властта е хиляди пъти по-опасна, отколкото сегашното положение, в което се намирате? Ако човек има власт да направи това, което иска, знаете ли какво може да причини и на себе си, и на другите? Ще ви приведа пример за един учен философ. Това е един разказ с много вариации. Този философ живеел в древността. За да може да подобри живота си, той изучавал природата с цел да намери алхимичния камък, който превръща всичко в злато. Най-после му се удало да намери този философски камък. Тъй се предава в разказа. За да го открие обаче, той работил дълго и един ден му се явил един от гениите на природата и му казал: „Проучи ли този въпрос?“ „Проучих го много добре.“ „Тази сила, която ще ти се даде, можеш ли да употребиш правилно и на място?“ „Мога. Аз ще я употребя за своето благо и за благото на човечеството.“ Дал обещание ученият. Тогава геният му дал една пръчица и казал: „Ще държиш скрита тази пръчица и ще я изваждаш само когато ти потрябва. Когато пожелаеш нещо, ще бутнеш с нея и всичко ще стане според твоето желание.“ Върнал се той в къщи, започнал да хлопа с пръчицата на масата, за да се сложи яденето, но каквото пипнел, всичко се превръщало в злато — чинии, чаши, вилици, лъжици, нощчета — всичко. Слугите донесли яденето му, но бутнал с пръчицата си и то се превърнало в злато. Донесли му хляб, бутнал го по някакъв начин с пръчицата и той също се превърнал в злато. Дошли жена му, децата му, приятелите му около него. Той не издал тайната, но те го пригърнали, по някакво нещастие доближили пръчицата му и се превърнали в злато. При това нещастие той си казал: „Пропуснах един велик факт.“ Сега мнозина от вас си казват: „Господ да ми даде тази или онази сила.“ Казвам: „Проучил ли си въпроса, как да манипулираш с нея?“ „Проучил съм, разбира се.“ „Да. И ти, като онзи философ, ще превърнеш целия свят в мумии от злато.“ Питам: „Какво ще правиш, когато и яденето ти се превърне в злато и не можеш да ядеш? Гладен ще бъдеш.“ Съвременните хора толкова обичат златото и париците, че всички мислят само за тях, но не знаят как да превърнат тази жажда за злато в жажда за друго нещо. Алчността, жаждата за злато трябва да се превърнат в жажда за нещо велико, неизменно. Какво е великата любов? Тя е една сила, недостъпна за хората. Любовта като сила трябва да се превърне в живот, в най-малката сила, и после да можем по косвен начин да превърнем любовта в злато. Днес майките и бащите представляват една велика лаборатория, в която се изучава любовта.
но даже и майките не знаят какво е любов. Какво изучават те? Изучават любовта в една от нейните прояви. Сега гледам, че мнозина са се запалили, казват, гори ми сърцето. Да, но горението не е любов, то е едно проявление на любовта. Любовта не е горене, не е и живот. Защо? Защото в живота всякога има едно ограничение. В него има и радости, и скърби. Някой казва, ако не бях любил, нямаше да имам скърби. Не, условията в живота произвеждат и радостите, и скърбите. Щом си се наял, пипнеш коремчето си и казваш, е, добре ми дойде тази печена кокошка, това разбирам под живот. Но утре в коремчето ти няма печена кокошка, няма никакво ядене, няма винце и казваш тогава, мъчи ме страданието. Не, животът изисква съвсем друго. Ние разрешаваме много лесно тия въпроси, икономическите условия лесно ги разрешават. Всяка държава от хиляди години ги развива. И Адам разрешаваше този икономически въпрос, за което го изпъдиха от рая. След като разреши въпроса, жена му каза, да сключим един земен заем. Змията, която се бе обвила около дървото, беше един посланик, изпратен да сключи договора за заема. После Господ запита Адам, ти ли си този, който правеше заеми? Вън скоро! В Божията държава не се позволява никакъв заем. Заемът е нещо изкуствено. В Божието царство всички неща са предвидени, в Божията държава всички закони, всичко онова, което е необходимо за нашия ум, за нашето сърце, за нашето тяло, е предвидено в Божия бюджет до най-малките подробности. Сега някои казват, това търпи доказателства. Да, търпи доказателства. Това е една математическа вероятност, която може да се докаже по дългия път на опита, а може да се докаже и изведнъж. Например, по закона на разсъждението, можете да познаете дали един човек е добър или лош след много години, а по закона на интуицията можете да познаете това скоро, както и дали ще можете да вършите работа с него или не. Някой ще каже, как е възможно това? Ще обясня идеята си, за да стане достъпна за вашия ум. Представете си, че трябва да посетя Слънцето. Как? Допуснете вероятността, че жителите на Слънцето ме канят да им направя едно посещение. Има два начина за отиване. Аз тръгвам с бързината на светлината и за 8 минути съм там. Друг един господин, мой приятел, също е поканен да отиде, но той тръгва с най-бързия трен, който пътува с бързина 150-200 км в час. Как мислите, след колко години този господин ще стигне на Слънцето с трена? Ще му отнеме най-малко 200 години. Аз ще стигна след само 8 минути, ще поразисквам малко с жителите на Слънцето и скоро ще се върна на Земята. Това пътуване с бързия експрес
е нашият разсъдък. Някой казва: ние разсъждаваме. Да, ще стигнеш до слънцето след 200 години. Затова хората казват, че опитността учила хората, опитността на дългия път. Това е до начина на движението. В някои хора съзнанието се движи полека, а в други — бързо. Ако четете Сведенборг, един съвършен човек, в когото религиозните чувства са силно развити, ще видите, че той разказва за неща, за които вие бихте казали — дали всичко това е вярно или не е, дали този човек е с ума си или не е. Това са истински неща. Той разказва какви са ангелите, как живеят, какво мислят. След това описва всички хора на земята — в Англия, в Франция, в Африка и другаде, описва ги най-подробно, разправя, че ходи при тях, че разговаря. Какво ще кажете вие за всичко това? Сведенборг казва: ако вашите чувства са развити така, както моите, ще можете да проверите тия неща. За да ги провери човек, изисква се един организъм, малко по-различно устроен от сегашния. Човек, който обича материалния свят, не може да влезе в небето, защото неговата материя, неговото съзнание не могат да се трансформират тъй лесно. Вземете, например, хора, които от 2000 години вярват в Христос. А щом дойде някой при тях, те го запитват: ти вярваш ли в Христос и как вярваш? Другият казва: по този въпрос аз имам малко по-друго мнение. И тук виждаш, скарали се, спорят, не се разбрали. Гледаш ги, в обикновения живот и двамата живеят по един и същ начин. Те се различават само във възгледите си. Иначе единият дава пари с 15% лихва, а другият — с 20%. Христовото учение в това нещо не се бърка. Христовото учение изключва лихвите. Лихварството не е наука, не е необходимост. Ще каже някой: а откъде трябва да преживеем? Тогава и земеделецът може да каже: ако не ора и не сея нивите си, как ще се прехраня? Ще гладувам. Ако пък ора и сея, стомахът ми ще бъде пълен, хамбарът ми ще бъде пълен. Питам: когато Господ създаде света, имаше ли в бюджета си предвидени банкери или хвари? Не. Банките и лихвите са случайни единици, временни, палиативни средства. Както в търговията вземаш пари срещу една полица, после оттук вземаш да я посрещнеш, оттам вземеш, от 4-5 места вземеш, докато най-после фалираш. Питам: това наука ли е? Ако отидете в Америка или където и да е из съвременния свят, ще видите, че светът навсякъде е майстор в уреждането на такива полици. Казват за някого: а, той е голям финансист. В 6 месеца той от тук ще вземе пари, оттам ще вземе, ще направи 2-3 пъти оборот, но най-после казва: е, изчерпи се кредитът, аз ликвидирам. Това е човешката страна на въпроса. Да кажем, че някой човек дължи 20 000 лева. Всъщност, този човек дължи ли ми? Какво съм дал някому? 20 000 лева.
но това злато не е мое. Тогава ще приличаме на онзи българин в Провадийско, който дал назаем на един турчин 8 крини жито и след 8 години турчинът му го изплатил заедно с лихвите. Българинът обаче, като си направил по своему сметката, намерил, че турчинът има да му дава още 80 крини. Питам, как? Каква е тази философия, която е залегнала така дълбоко в живота? Когато дойдем до вътрешно разбиране, ще видим, че Бог ни е пратил в света бедни, защото Той изисква нещо от нас. Никой няма право да залага своя живот, никой няма право да изопачава своя ум, никой няма право да изопачава своето сърце, защото, ако ги изопачи, ще страда, ще отговаря за това. От какво проистичат страданията? Те не са нищо друго, освен знак, че сме нарушили един закон на разумни същества. Това показва, че ние сме заобиколени с разумни същества, и когато престъпим техните закони, те спират своя бюджет по отношение на нас, ние започваме да страдаме и болестите идват. Забележете, щом човек прави грехове, болестите идват. Престани ли да прави грехове, реши ли да води един абсолютно изправен живот, болестите престават да го посещават. Грехът е най-ужасната болест, която може да зарази човека. Например, аз мога да мина покрай вас и да ви кажа, че ви обичам. Мога да ви заколя и опека една хубава кокошка. Мога да ви наточа от най-хубавото старо вино, но това винце, тая кокошка, не са мои. Винцето най-първо беше сладко, човекът после го направи кисело. Сегашното вино, това са човешки сокове. Ще те черпи някой от своите сокове, че ще прокопсаш. Бих желал да срещна един човек, който като е пил вино, да е прокопсал. Защо? Защото това са човешки сокове. Какво да правим тогава? Ще ядете гроздето така, както е създадено. То е сладко в този естествен вид. Следователно, ние можем да направим нашия живот горчив и кисел, каквото е самото вино. Ние, съвременните хора, не мислим сериозно върху живота. Имаш да вземаш от някого и постоянно мислиш за това. Така животът ти и този на другия вкисват. Кажи, заради Бога, заради любовта, тегля черта и задрасквам този дълг. Това да сториш не за да покажеш, че си щедър, но да постъпиш съобразно Божия закон, заради Бога, заради любовта. Тогава и Бог няма да те остави сиромах. Забележете, в цялата окултна литература, в цялата религия няма пример, в който човек да е живял съобразно Божиите закони и да е умрял сиромах. Такъв човек всякога е бил богат. Някой ще каже, ще умра гладен. Не, ако живееш според Божиите закони, ако вършиш волята Божия, ти ще имаш изобилно от всичко. Сега ви моля да не си правите бързи заключения, да не мислите, че това може да стане лесно. За да можем да приложим Божиите закони, изисква се една абсолютна вътрешна чистота. Ние,
съвременните хора, които сме нечисти, не трябва да съдим, да казваме, че еди кой си не живее чист живот. Не, за да можем да съдим другите, за да им помогнем, най-първо ние трябва да бъдем абсолютно чисти и по ум, и по сърце. Щом имаме тази чистота, тогава ще имаме знания, тогава ще бъдем богати. В природата има много ресурси за забогатяване. Ако българите бяха по-умни и бяха решили да живеят по Бога, не така, както сега живеят, а истински, както трябва, те в една година щяха да платят дълговите си и никакви репарации нямаше да има. Сега ще кажете. Кажи ни как да си изплатим дълговите, че тогава да живеем за Бога. Не, тези неща са опитвани, опитвани. Бог е опитал всички народи, всички религиозни хора и се убедил, че те са пословични със своите лъжи и неиздържани обещания. Книгата в небето е пълна само с лъжи и с неизпълнени обещания. Едва тук-там ще срещнете единици, които, като са обещали нещо, са го изпълнили. Някой живял добър живот 5-6 години, но после казва: «Е, ще си поживея малко». Някой пък живял през целия си живот разгулно, свободно, но после 2-3 години преди края на живота си започва да живее добър, чист живот. Не, приятелю, откакто си се родил, докато умреш, ще живееш един чист и свят живот. Ама може ли? Може. То не е във време и пространство. И Христос казва: това плът и кръв не са го открили. Отец ми в теб го открил. И ти след време ще разбереш тази велика истина. И казвам още: аз ще ти дам ключовете. Вие ще кажете: на Петър са дали ключовете. Не, ключовете на рая има само онзи, който има любовта. На всеки един от вас Господ може да даде ключовете от рая, стига да имате любов. Стига напълно да сте отдали в служение на Бога своя ум, своето сърце и своята воля. Всеки такъв човек ще има ключовете на земята и на небето. Ще кажете: уреди се вече въпросът. Какво ще уреждате? Какво, мислите, означават ключовете? Апостол Петър от 2000 години изучава все този закон. Господ му дари да ги държи, но той си взе такава беля на главата с тях и едва сега започва да разбира, защо са му дадени. Понеже небето желая да помогне на хората, Бог даде на апостол Петър ключовете, за да може постоянно да слиза и да опътва хората към любовта. Той наистина отваря вратата, но не за онези, които влизат в рая, а за тези, които слизат от небето за земята. Като отиваш от земята за небето, можеш да хлопаш и 10 пъти на вратата на Петър, но няма да го видиш, той няма да ти отвори, но ако слизаш от небето, ще бъде първият, който ще ти отвори. Онзи пък, който отваря вратата на ада, е Христос. Той отваря на онези, които влизат в ада и излизат от него. Апостол Петър отваря на праведните, а Христос — на грешните. Някои казват: да запалим една свещица на апостол Петър. И 100 свещи да запалите, нищо няма да ви ползва. Не. Ще запалите тази свещ във вашето сърце
и ще пожертвате живота си за вас и за вашите ближни. За кои ближни? За онези, които Бог обича, на които Бог иска да услужи. Ще кажете, защо Господ не ни каже какво иска от нас? Бог изисква от нас служители. Вие заставяте хората да ви служат със стражари, с камшик, а Бог изисква от нас служители с любов, с вътрешна преданост, без никакъв ропот. От такива работници се нуждае Той. Не че Бог сам не може да управи света, но Той опитва нашите умове, какво можем да направим ние, и иска и ние да вземем участие в делото му, за да получим дял. И в посланието апостол Павел казва, че ние сме съработници с Бога. В това е величието на Бог, че ни допуска да вземем дял в това велико дело. А какво по-велико дело от това да опитаме Божията любов? Аз зная, че много от вас имат опитности от любовта, но питам ви, задържали ли сте я задълго? Виждам, че някои могат да я задържат за една-две минути, или за една-две секунди, или най-много за половин час, и след това тя изчезва. Знаете ли на какво приличате? На онези дами, които се пръскат с хубавите, ароматни парфюми. Срещнеш някоя дама, хубаво облечена, нагиздена, поусмихва се и отдалеч мирише на парфюм. Дойде възлюбеният при нея, казва, колко хубаво мирише. Не мирише тя, теменушката мирише. Казвате, колко хубаво мирише, на розичка. Не мирише тя, розата мирише. Не се лъжим ние от тези възгледи. Ако тази теменушка, ако тази роза е могла да изкара толкова хубав аромат, че ние искаме да го обсебим за себе си, защо по същия закон да не можем да култивираме един такъв жив аромат за нашата душа? Защо ние да не можем да култивираме тази роза в нашето сърце и да имаме този аромат? Можем да я обработваме вътре в нас и да използваме нейния аромат. Аз не съм против ароматите, но има мъртви, има и живи аромати, които проистичат от самия живот. Апостол Петър казва: „Ти си син на Бога живаго.“ Тогава, когато Христос влезе в нас, ние трябва да вземем неговия образ. Апостол Павел казва на едно място: „На мъки съм, докато се преобрази Христос в мен.“ Човек може да напусне обществото, може да раздаде имането си, може да направи хиляди добрини, но с това няма да разреши въпросите. Ако обаче възприеме в себе си Божествената любов, ако възприеме Божията мъдрост и ако в дълбочината на душата си възприеме Божията истина, той съществено е разрешил въпросите, подготвил се е за тия дълбоки истини. Аз мога да ви разказвам за тия работи. Те не са отвлечени, даже са много близки до вас. Но като ме слушате, ще си кажете: умът на този човек не е на мястото си. Като ви гледам, виждам, че и вашият ум не е на мястото си. Виждам, че някой от вас след две години ще бъде в затвор, друг след една година на ръце ще го носят, свещеници ще го опяват, надгробна реч ще му държат. Виждам, че трети ще изгуби цялото си имущество. Защо? Вие мислите, че сте осигурени, че имате обществено положение. Не, лъжете се.
Обществено положение има само онзи, който люби Бога. Обществено положение има само онзи, на страната на когото са ангелите, светиите, онези, които нямат гребен, които с треска се решат, както казва едно силно българско изречение, нямат никакво обществено положение. Запитват сега, по кой начин трябва да оправим живота си? Христос, този велик божествен дух, и днес хлопа на сърцата на хората и казва, не надживяхте ли вашите глупости? Някой седнал там, пише цели томове, цели теории върху някои въпроси. Друг пише за боболечките, трети изследва газовете, пише нещо върху тях. Христос хлопа на сърцето на историка и пита, ти свърши ли своята история? Хлопа на сърцето на тоя, който се занимава с боболечките и пита, ти свърши ли въпроса с боболечките? А ти там свърши ли въпроса с газовете? Питай тези, които имат още много хиляди, милиони левове. Вие свършихте ли с парите? А те все пишат, пишат, бързо смятат. Някои от вас казват, Господи, всичко е добро в този свят, но ние сме много бедни и всички днес все парици искат от Христа. Като отидеш в църквата, пари искат, където и да отидеш, пари и все пари ти искат, и ние вече сме се убедили, че не можем без пари. Действително, по начина, по който сме направили живота си, така е, но трябва да внесем в него един нов елемент, да внесем божествената любов в сърцата си. Да направим парите слуги на любовта, да видим какъв ще бъде резултатът. До това време нека парите седят на мястото си. Днес, като отидеш при някой търговец и извадиш кесията си, той казва, аз имам доверие в теб, честен човек си. Имаш ли къща, честен човек си? Имаш ли ниви, честен човек си? Казвам, доверие имат на кисията ти, на къщата ти, на нивите ти, но не и на теб. А щом изгубиш нивите си, къщите си, никой няма доверие. Тогава някой дойде и казва, аз вярвам, че ти си добър християнин. Защо си добър? Защото си богат. Сега Христос задава въпроса. Какво мислят хората за мен? Кой съм? Защо ме обичате? За това, че ви давам всичките си блага или малко по-иначе? Питам ви и аз. Защо обичате Господа? Защо му се молите всеки ден? За парички. Нищо повече. Аз бих желал да срещна някой, който се моли безкористно. Някоя мома е горда, но възлюбения ти я разлюби. Тогава тя тръгва по църкви, моли се, пали свещи. Защо? За да я залюби отново. Някой изгубил нещо, моли се, плаче. Аз бих желал да срещна душа, която да се моли безкористно, вън от всички материални незгоди, вън от всички тревоги, и като я сполетят нещастия, да има благородство в себе си, от тази душа да лъха ароматът на розата, на теменушката и да каже — Господи, благодаря ти! Това значи да познаваме Христос. Вие казвате, ти искаш да ни научиш да станем сиромаси. Няма защо да ставате сиромаси, вие и без това сте сиромаси.
вие сте роби в Египет, камшик има определен за вас. Жена ти възстава, децата ти възстават. Защо? Да работиш. Ако не работиш, камшик има. Казваш, аз съм трудолюбив човек. Трудолюбив си, защото иначе ще има камшик. Съществува друг закон в света, според който ще работиш за жена си, за децата си, за държавата, за всички, но от любов. Любовта да стане един мощен принцип, един двигател в живота ви, да всички сили, които създават злото в света, да се превърнат чрез любовта в добро. И тъй Христос запитва Петър: ти какво мислиш за мен? А Петър му казва: ти си син на Бога живако. Аз бих желал във вас да се развие съзнанието, да дойдете до това ново схващане, да вземете това ново направление в живота си и всяка тъга, всяко страдание да се разтопят, за да могат новите условия да влязат във вашия живот. И в съвременната наука има един омагьосен кръг. Ние изучаваме много неща, но в това изучаване няма такова единство, чрез което да дойдем до коренно разрешение на въпросите, чрез което умът ни да се просветли за възприемане на божественото учение. Сега има спор между религия и наука. Никакъв спор не трябва да има. Ние произвеждаме спора. Ако религията се превърне в любов, тя е на мястото си. Ако науката се превърне в мъдрост, тя е на мястото си. Религията аз наричам забавачница за хората, а науката — учителка за възрастните деца. Ако дойдем до църквата, тя е забавачница за хората, а държавата — учителка. Това са общи положения, общи принципи, които, като схванем, ще видим, че не може да се явява никакъв спор. Сегашният ни живот трябва да се преобрази. Как? Като променим възгледите си за живота, а това ще стане, като вложим в него принципите на любовта, мъдростта и истината. Щом дойдете във връзка с Бога, той ще ви даде сили да сторите това. Сега аз желая да се запознаете с Христа. Вие познавате Христос, но само външно. Вътрешно още не сте го познали. Да викате някого у дома си на гости не значи, че го познавате. Да живеете 10, 15, 20 години заедно с него, и това още не значи, че го познавате. Но когато два живота се слеят в един, да стане сливане, това значи познаване. Това нещо в будическото поле се казва сливане. Тогава всички противоречия в света изчезват, човек вече не вижда злото и започва да работи тъй, както Бог работи. Трябва сливане в Бога на два живота, на четири живота, на 8 живота, на 16 живота и така нататък, докато животът на цялото човечество се слее в едно, тогава ще се образува тази хармония, която сегашните народи очакват. И тъй, за всички е нужно сливане и познаване на Христос вътрешно, като любов, като мъдрост и като истина. Това е дълбокият смисъл, който трябва да залегне във всеки ум, във всяко сърце, във всяка душа и във всеки дух.
7 декември 1924 година, София.